Отиваме на оглед на разни локации. А след това по-късно отиваме на една сбирка на собственици на кучета чихуахуа. Оставихме майсторите да майсторясват. А ние отиваме на оглед на локация с прасето. А по-късно ще го водим на среща на випуска. Нали така? Да. Среща на чихуахуа, не знам къде. Къде ще бъдете? Ми зад от някаква градена градинка на паметника на съветската армия. Нямам представа къде е. Център някъде. Фолу да чилава. Да, а сега отиваме на оглед на разни локации. Да. От центъра на София сме покрай село Плана. По някакви малки улички, черни пътища. Едва минахме с Опела. Но всичко е наред. Търсим едно специфично място. Ще ви кажа като го намеря. Много тъпо, че не мога да споделям на хората някакви неща. Ама ще си издадем концепциите. Какво да направя? След това като го направим клипа, ще ви обясня през какви щуротии сме минали. Вече излязохме на нормален път. Идохме днес на чихуахуа среща. Паметника на руската армия. Ето ги, милиони чихита. Аз не знам как се отваря. Вижте как замръзна. Виж го как ми отива на рокнерта. Аз се толкова. На рожукаш ли ти? Ели, много шъква. Ма тя мърне на напред. Тук, айде, дай, давай, действай. И пак са малко, не са души много хора. И? Виж го колко е готин. Виж го. Купрен ли? Е, души камерата. Пико, виж го! Рори! О, това ще стане така. А, другото моля. Моля, а? Ах, че сте много. Дава, тя са. Къде сме в момента, Надя? На чихи среща. Къде? Има ли ги много? Ми, чай да броим. Ти можеш ли до толкова да броиш? 30-тина. Да, голямо събиране. Голямо събиране. Това ми е второто най-немъжествен момент в влога, който има. А кой е първият? Когато Галя ги пушкаше 4 или колко бяха в нея. Сещаш ли се? Това ли е Моли? Това е Моли. Това кученце Моли всъщност има една много такава интересна история. Аз правя дейли влог. Да. Мога ли да те снимам за влога ми? Моля те без мен, не го снимам. Не, не, не. Само ще поговорим за Моли. Или си ми Моли, говори за нея. Моля, здравей.
Това кученце Моли беше в кой мол всъщност? В Цариградско. Мола на Цариградско, в някакъв зоомагазин. В какво състояние беше Моли като език? Хидроцефалия. Хидроцефалия. Недохранена. Недохранена, болничко кученце. Инфекция. И зоомагазина се възползва от... от съжалението на хората, за да правят пари. Ужасна работа. Айто е сега колко е хубава. Колко е над нещата. Над нещата и трепери. Чихуа срещата приключи. Готини кученца, много на брой. За първ път присъствам на такова нещо. Дружелюбни хора, готини кучета. Въобще цялата тая култура е много яка. Кучешката. Не бях особено запознат чак толкова навътре до сега. Обаче е готино. Всеки си споделя проблемите. Хора, някои му решават проблемите отстрани с готови решения. Тоест хора с повече опит и така нататък. Готина среща. Готина среща определено. Ще присъстваме и другия път. Доста забавни кученца. Ако сте фенове, забравих как казваше групата. Ще сложа някакъв линк отдолу. Ако сте фенове на Чихуахуа и имате Чихуахуа, можете да влизате там и да питате за съвети и така нататък. Готино е. Това е за днес. Утре сутринта с нови сили. Отивам да гледам още една локация. За един клип много интересен след две седмици. И това е. Ще се видим утре.